рано тази сутрин без заловен извършителя. Разбира се, изгледане са видеозаписи, но са използвани и други способи. И за извършителя знаем, че мъж на 52 годишна възраст, украински гражданин, който пребивава в България законно, с временна закрила. Вчера около 11.30 часа в магазина влиза мъж на видима възраст над 40 години. След като са му показани няколко от бижутата, се възползва от това, че е сам в магазина и използва електрически пистолет, но ползването му не дава желания резултат, е в резултати на действията на служителката в магазина и собственичка. Същия побягва и се оттегля по улица Александровска.